Това е първият ми гоблен, който съм избордирала. Казва се Коня на водопой. Сложен е като за първи път, като изработка, но се постарах и се получи. Намирам прилика с бродирането на гоблени и естеството на моята работа. Първо трябва да съм много прецизна и в никакъв случай да допускам някакви грешки. Защото ще се отрази както на гоблена, така и на работата ми. Технологията на киселото мляко не е само да го прочетеш, трябва да го пипнеш, да го видиш и да го хапнеш. За окачествяване на киселото мляко вярвам повече на моето непце, отколкото на този скъпоред. Защото децата, нали, няма да си мерят киселинност на млякото, те просто си хапват от него. Изяла съм много кисело мляко през живота си, за тия 27 години и затова изглеждам така. С гладка и опъната кожа.